Това, което искам да споделя, може би е странно за вас, като за християни, но ще ви кажа, че ти можеш да избереш или Бог, или духа на религия, който също е реален, жив и съществува. Ако избереш Бог, има две опции: да си повърхностно с него, да се наричаш християнин, но всъщност да си далече от Господ, и има много по-приятна опция да си близко с него. Ще ви споделя това, което отдавна е в сърцето ми, и това, което мисля за християнството сега, християнството може би и преди, но ние се намираме в сега, днеска, и искаме да сме някъде далеч в дълбочините на Бог, но не сме там. Истината е тази. Можеш ли да си сигурен, че всичко, което се проповядва, всичко, което се чува като цяло традиционно от всички християни, е точно от Бог? Сигурен ли си в това? Ще ти споделя един стих, който е много известен на всички християни. Повече от всичко, що пазиш, пази сърцето си, защото в него са изворите на живота. Така, ама не. Господ с глас ми проговори: повече от всичко, което пазиш, пази мен в сърцето си, защото от мен са изворите на живота. Има още един стих, който мога да ви споделя, който се проповядва по единствен начин: ние трябва да сме глава, а не опашка. Обаче малко светски се подхожда към този стих и със сигурност не е от Бог. Какво всъщност означава този стих? Този стих означава, че главата е Исус, нашия Господ, който ние или сме прикрепени към Него и го слушаме, или не сме прикрепени към Него и ставаме змийски опашки, както нарича Господ лъжепророците. Лъжепророците са всички, които не знаят точно какво Бог казва и какво Бог има предвид. И във връзка с същата тема, искам да ви предизвикам да погледнете на Псалм 23, който ние всички се радваме, че говори за това, че материално ние сме обезпечени от Господ, всичко ни е обезпечено, но всъщност този псалм е съвсем за друго. И той говори за любовта на Господ, която е безгранична и може да я получим на всяко време, колкото си пожелаем, което променя абсолютно смисъла
на този псалм. Бъдете благословени. Това исках с вас да споделя.